Включваме видеото. Качваме се на корабчето и пътуваме от Поро до къде? До къде? До Гърция. Ние сме в Гърция, бяче, Нико. До къде сме? До Атина. До Атина пътуваме, точно. Атина. Върти се корабчето, ето. Атина. Върти се корабчето, виж. Тати идва при бата. Цунка, гледай тук, гледай момент. Цунка. Те! И тебе, Илана сам. Как се завърта корабчето? Говори нещо, Нико. Ана, хареса ли ти днеска? Да, на мен им хареса, но... Как прекара ти? Чувстваш ли се добре? Браво, моето момиченце. Е, виж, там има нещо интересно. А, така, минават хора. Ето го корабчето как се завърта. Виж там в далечината, много хубаво залевче, има много яхти. Харесаха ли ви яхтите, Нико? Я да видим тук надолу ли гледате ви? Какво гледате надолу, бе? Гледаме моренцето, точно така. Я да видим от тази страна какво се вижда? От тази страна какво се вижда? Ана и Ники пак. Да, далечината. Я ми разкажи какво прави днеска. Къпа ли са в морето, Ана? Да. Браво, Нико, ти къпа ли са в морето? Да. Браво. И? Нико не се къпа. Снимахме една реклама за Водафон. Не плуваше, Нико. Една реклама за Водафон снимахме, нали? Да. Колко е красиво тук. Ще разкажете ли на мама? Да. На кака Лора? Да. На бати Гого? Да. Браво. Нико, погледни за последно и спираме. Нико, Ана, погледнете насам. Кажи чао-чао. Чао-чао. Чао-чао, Нико. Да чуе. Браво.